Здравейте, аз съм Емо Двете Елши и днес ще правим коледен так, стъпка по стъпка. Този коледен так всъщност ще отиде за коледната ни размяна на тагове 2015 година. Ако все още не знаете за нашата размяна на тагове, всяка година всъщност и организираме една страхотна размяна на тагове. И по Коледа пращате тагове коледни на мен. След това аз ги размесвам всичките и ви ги разпращам обратно. Супер забавно е. Ще оставя допълнителна информация в описанието на клипчето отдолу, така че може да кликнете и да прочетете в блога ми повече информация. Имате време до 7 декември да изпратите таговете. Всъщност това е хубавото на тази размяна, че ние не се записваме, т.е. няма нужда да се записвате, а после да се отписвате и така нататък и така нататък. Просто до 7 декември, който е готов, праща ми таговете и оттам нататък аз вече ги размесвам и ги разпращам обратно. Тази година малко се забавих с цялата размяна, организация и така нататък, тъй като доста дълго време, знаете, бях болна и детенце беше болна и така и така и така и така. Надявах се да мога да направя 4 или 5 тага, всяко със съответно клипче от до как съм го направила, но може би ще успея да се вместя само с 2 или 3 тага, не знам, ще видим. Но това е първият, така че нека се захващаме за работа. Аз вече съм си подготвила основата на тага. Изрязала съм я 8,5 см на 16 см висока. Като това изцяло зависи от вас, размерите не е нужно да ги вкарвате точно в абсолютно същите размери. Горе-долу да е този формат. Като другото нещо, няма значение какво ползвате за основа. Може да ползвате готова основа, може да си направите, както аз в случая. Просто изрязах от този красив шоколадов картон две еднакви парчета. Ги залепих. Може би не си личи, но ги залепих, тъй като картона беше малко по-тънък, ми се иска основата да ми е малко по-стабилна, тъй като ще слагам разни снежни ефекти и такива по-тежки неща. Хубава основата да е по-стабилна. Затова просто изрязах две парчета, събрах ги, залепих ги заедно и съответно подрязах ъгълчетата, за да изглежда, да придобие формата на так. Сега започваме с естествено любимата ми част, слагането на дизайнерската хартия. Дизайнерската хартия, която ползвам днес, е от новото блокче на Tonic Studio. Това е Winter's Wonderland. Много красиво в крафт цветове, както виждате, разкошно. В момента е много популярна крафт коледата и изобщо комбинацията крафт с бяло. Така че сме абсолютно в крак с модата. Така. Аз изрязах моето картонче, в смисъл дизайнерската ми хартия, изрязах една идея по-мъничка от основата, за да може да има малко рамка от шоколадовия картон. И сега ще подрежа крайчетата, като малко ще си махна и тези мустачки тук, тъй като нощчето ми вече е за смяна, но все още не съм го сменила. Карам си с него. И просто когато имам такива бели мустачки, ги подрязвам с ножицата и си продължавам без да сменям ножа. Така. Сега, как подрязвате ъгълчетата, за да са точни? Просто слагате ръба, да се изравни с двата ръба, виждате? И подрязвате. Това е най-лесният начин да имате перфектни перфектно скосяване на картончето, с което всъщност декорирате. Ето така. Идеално. Получи се чудесно. Сега, от тук насетне централният елемент на моето, на това такче, ще е един страхотен прозорец, който всъщност е шаблон. Не знам дали е прозорец или врата. Аз му казвам прозорец, защото е като виенските прозорци, но може да се ползва и за врата. Шаблон на My Favorite Things. Всъщност го взех от разпродажба. Ади го продаваше, тъй като вече ни трябва. И съответно, аз веднага се влюбих в него и веднага си представих страхотни коледни неща, тъй като е много подходящ. Всъщност шаблона изрязва две отделни парчета. На пръв поглед изглежда цял, но всъщност тук има прекъсване, просто има едни малки жички, които по принцип може да срежете и съответно да са два отделни шаблона, но тъй като режете ето така. Но аз много се радвам, че тя не го е направила, но всъщност си е оставила шаблона
събран, защото така ми е по-лесно да преценя кое къде ще е. Та, изрязала съм от същото шоколадово този прекрасен прозорец. Ще стане чудесно. И сега всъщност ще го може директно така да го залепим, но аз всъщност ще му направя стъкла от пауз. Става много лесно, много бързичко. Ако искате да сте супер, супер, супер прецизни, може да изрежете от пауза същия шаблон и съответно да попълните квадратчетата с изрезките от шаблона, но да карам по бързата процедура. Освен това, мисля, че така става също толкова красиво. Просто го изрязвам една идея по-тънко от прозореца, за да за да не се вижда пауза, когато го залепя. И сега ще го залепя по принцип. Най-хубаво е да лепите пауз с двойно лепяща лента, тъй като всички течни лепила малко или много го набръчкват. Но, тъй като нямам толкова тънка двойна лента, ще трябва да се примирим с малко количество течно лепило. Това е универсалното лепило на Pentart. Просто слагам навсякъде равномерно. Ето така. Чудесно. И директно лепя парченцето пауз, като много внимавам да не ми се размаже лепилото, което много често се случва, между другото, когато лепите по този начин, но за съжаление е неизбежно. И сега, понеже не си взех излишно лище, ще ползвам дизайнерската си хартия, просто за да го залепя хубаво, без да размазвам лепило. Винаги, когато лепите по този начин, е по-добре просто да сложите един лист отгоре, вместо да размазвате с пръсти. Вероятността да размажете лепилото е много голяма. Така че, моят съвет е, ползвайте някакво било, то е изрязъчно лище или просто нещо, което имате под ръка. Сега ще направя същото и с горния всъщност прозорец. Ето така. Добре, горе-долу докарахме формата. От първия път. Не е за вярване, нали? Така. Малко ще я подкася отдолу. За да съм сигурна, че от никъде няма да ми се вижда. Ето така. И отново правим същото нещо. Слагаме малко. Стараем се да слагаме наистина възможно най-малко количество лепило. Тъй като едно на ръка, че се размазва и освен това може да нагърчи пауза и да седи грозно. Така. Отново залепяме. Добре. Така. Ето, нашия прозорец е вече почти готов. Чудесно. Сега да залепим всички парчета. Този так е много бърз за сглобяване, тъй като цялата работа всъщност шаблона я върши. Но после ще си поиграя малко повече с снега, който ще правим по прозореца. И там ще има доста чакане. По принцип, ако правите снежни ефекти, имайте предвид да си оставите 1-2 часа за съхнене, понякога дори повече, зависи от типа снежни ефекти, които ползвате. Аз обикновено нанасям снежните ефекти и оставям цялото нещо да си съхне за през нощта, буквално. Ето така. И сега ще залепим прозореца, като отново слагам лепило само на рамката, защото виждате как избиват петна. По принцип, двойно лепящите има някои, които не се виждат на пауза. Т.е. не виждате следа от двойно лепящото по пауза. Но това е много-много рядко и трябва да експериментирате, за да видите кое точно е такова. Повечето, за жалост, си оставят следи. Сега, аз няма да го залепя додолу, тъй като искам там да има сняг, затова ще оставя един пръст разстояние. И ще го залепя малко по-нагоре. Супер!
И сега и горното прозорче. Така. Готово. Сега по принцип може да сложите, в смисъл може да направите и цялото това нещо с, да е повдигнато с обемни лепенки, но трябва да изрежете толкова тънички, в смисъл толкова мънички парченца, за да скриете колкото е дебела тази рамка, което е доста играчка. И не знам дали си заслужавате, като сложите снега, всъщност то е идеята той да е обемния и да се откроява реално на този фон. Чудесно, това залепна. И сега ще поработим малко върху снежните ефекти. Аз искам да има сняг във всяко от тези манички прозорчета и съответно за целта съм си взела един контур. За съжаление, елито му откъсна етикета, но това е белия контур на Pentart. И съответно с него ще направя снежец във всяко от прозорчетата. Първо да почнем горе. Ето така. До тук добре. Сега на този сняг ще му сложа малко блясък, тъй като не може без блясък. За целта съм си взела най-обикновен насипен буркат. Този си го взех от раята и цялото шишенце беше левча. Са супер, супер красиви. И другото, което е хубаво, че този е изцяло бял буркат, т.е. вътре нямаме зелени, сини и така нататък частички. И директно си наръсвам. Наръсвам хубаво да има повече, за да може да се задържи повече брокат и изтупвам. Сега цялото това нещо, не знам дали виждате вече, че снега почна да ми блести. Много красиво. Цялото това нещо ще го оставя да изсъхне хубаво, преди да продължа нататък с тага. Затова ви казах, че когато правите снежни ефекти, малко ли много ще има време чакане, докато ви изсъхне, особено както аз тук ще слагам два различни, т.е. единият е този супер финния, който е за прозорчетата, а тук долу всъщност ще е един доста по-едър сняг и съответно там ще е нещо различно. Така че в това отношение хубаво е да си предвидите време за изчакване.